14 000 лева. Това е добавената стойност на тази E6. Предна RS6 броня, напълно оборудвана, 910 лева от Atoning. Калибриране на дистроници 300 лева. Предният капак е 1600 лева от Atoning. Повторното облепване с 3M фолио на двата детайла плюс монтажа е 500 лева. За цялостното фолиране на колата е платено 3500 лева. Силовият тунинг, тези 570 коня, с инсталацията е около 2300 лева. Генерацията, интейка и даунпайпа са на обща стойност около 3600 лева. Допълнителният кулер е от порядъка на 750 плюс около 200 лева монтаж, така че да сработи, стават 950 лева. Отзад Maxtone дифузиора, който също можете да си вземете от Atoning, е около 350 лева. Той си идва черен лак, готов за монтаж, който не е скъп, но все пак са си 50 лева. Какво следва? Спойлер за багажника за E6 на цена от 330 лева от Atoning. А на бъдещият собственик предлагам да добави преден лип спойлер за RS6 броня, който струва 350 лева, лайсни за прагове за около 370 лева и сплитери за задната броня, които наистина ще стоят зловещо само за 260 лева. За трите детайла монтажа ще е около 200 лева. Ако ти е интересно да видиш и други подобни видеа с подробности за цени, последвай ме.